Здравейте, уважаеми зрители! Вие отново сте с дневниците на Уфолога, предаване на Българска национална телевизия. Скати, естествено, с мен, Стамен Стаменов. Първо искам да отправя поздрав към всички зрители на телевизия Скат по случай днешният празник. И по този повод нека да чуем и видим това, което съм подготвил, а след това ще прокоментирам и ще ви искам прошка. Прошката как да си взема, като земята не дума и греха не прощава. Откак се татко спомина, толкова време изтече, пред него аз прегрешил съм, напреко думи изрекох. За негова да изгора, за майчицата рождена, България разделена. Тате я искаше цяла, свободна, силна, голяма. Аз делях я с други и се от нея отричах. Поздравявам всички честни и доблестни българи, сънародници. Покланям се пред вас, пред вашата доблест, пред вашата чест, пред вашите способности, защото българският народ ще пребъде. Искам ви прошка. Ако съм засегнал, ако съм обидил някой, ако някой се е докачил от мен като водещ и от предаването, но все си мисля, че този празник е един изключително ценен празник в нашата национална традиция. България ще пребъде. България ще пребъде. И за това, че аз съм избрал днес една много интересна тема. Тя е колкото интересна, толкова е важна, толкова е и покъртителна. Защото от това студио съм казвал не един път, че българското образование и въобще, че образованието в света е най-важното нещо. Но за съжаление, нещата са отишли точно в опакия край. Ще ви покажа една много интересна книга. Ето я. Не знам, мисля, че ще успеете да прочетете, а сега ще я видите. Има я в електронен вариант. Става въпрос за целенасочено действие по затъпяване, оглупяване и дебелясване на младите поколения. Не, че на нас ни простиха и че ни се размина. Но ние живеехме в малко по-други времена, когато все пак имаше нещо. Дълбоко съжалявам младите поколения, защото работата по отношение тяхното възпитание, тяхното ограмотяване стои много, много зле. Трагично зле. Бих желал само да ви прочета преди да пусна видеоматериала и да ви обявя госта ми. Тази книга е написал американски учител, носител на държавни награди
защото там той е оценен. Ето какво пише Джон Гатол. След като преподавах училищен менталитет през целия си съзнателен живот, стигнах до заключението, че единственото учебно съдържание на масовото образование се крие в неговия метод. Школуването се крепи на византийската тактика на наградите и заплахите, моркова и тоягът. Благоволението на власт имащите, оценките и другите дрънкалки на подчинението нямат никаква връзка с образованието. Те са аксесуари на рубията, не на свободата. Джон Гатолд. Казал е много ценни неща в тази книга. Искам да изкажа най-сърдечно похвали и благодарности към издателство Исток-Запад, което се постара тази книга да излезне на български език. А сега нека да пуснем втория видеоматериал. Да пуснем втория видеоматериал за това образование. Здравейте, аз съм Тодор Христов от интернет книжарницата новавизия.net и днес искам да поговоря с вас накратко за една много важна тема, темата за държавното образование, за лошото държавно образование и за неговата скрита цел, която според един от най-добрите учители в САЩ, по-конкретно в Манхатън, Нью-Йорк, Джон Гатол, е затъпяването. Да, според Джон Гатол, един съвсем не случайен учител, не си мислете, че това е учител, който просто един от цялата армия учители, анонимни и неизвестни, напротив, учител, който е отличен с различни награди, който има богат опит както в по-бедни училища, така и в малко по-богати училища, смята, че затъпяването е скритата цел на държавното образование. Тази тема е важна за мен, в частност, за нашата книжарница също така, но предполагам и за всеки един друг човек, който от една страна е родител и има деца, които се учат в държавни училища. От друга страна, за хората, които искат да разберат защо не се получават нещата, защо живеем все по- и по-трудно, защо въпреки стотиците реформи в образованието през последните десетки години, въпреки парите, които се наливат там, а те никак не са малко, въпреки декорираното поне на хартия и в медиите желание от страна на най-различни хора, институции, организации, че трябва да се увеличава качеството на държавното на образованието по принцип, не само държавното, разбира се, защо въпреки всички тези усилия и ресурси, и време, и обществена енергия, нещата не се получават, а напротив, дори сме свидетели на затъпяване. Според Джон Гатол, затъпяването е буквално умишлено поставена цел, скрита цел, цел поставена от тези, които са създали системата на образованието такова, каквото го познаваме днес. А именно система, която почерпена още от германската образователна система преди повече от 150 години, има за цел да създава послушни, дисциплинирани хора, които нямат собствено мнение, които умеят да се подчиняват, които изпълняват заповеди, хора, които са подходящи за работници. Това е, ако мога да го резюмирам в едно изречение, основната идея на държавното образование в момента, с една голяма забележка тук, че Джон Гатол е американски автор и той коментира държавното образование в Щатите, но можете ли да си представите, след като той е толкова критичен към американското образование, което е финансирано с огромни суми и в огромни мащаби, за какво става дума тогава за българското държавно образование, което е оставено буквално на произвола на съдбата и натикано в десета глуха в приоритетите на съвременните български политици. И образование в България, което няма нито ресурсите, нито мащабите, нито каквото и да е било като сравнение с образованието в една толкова развита индустриална икономическа мощ, като Съединените американски щати. Аз честно казвам, когато четях книгата, през цялото време имах усещането, че Джон Гатол е писал тази книга за България, за българските училища. И четях книгата с една голяма тъга, с една голяма тревога същевременно от това, което чета и от това, което разбирам за основната цел на държавното образование.
Накратко, Джон Гато аргументира няколко, 7 на брой, по-точно училищни урока, както той ги нарича, на какво той учи децата в училище. Първото нещо, на което той учи децата, според думите му, е объркването. Второто нещо е класовата принадлежност. Третото нещо е равнодушието, което възпитава и на което учи децата. Четвъртото нещо е емоционалната зависимост. Петото нещо е интелектуалната зависимост. Шестото нещо е условната самооценка. И седмото нещо, на което Джон Гато учи децата, учениците, няма къде да се скриеш, а именно, че децата са под непрекъснат надзор, че са постоянно наблюдавани от него и от колегите му. В резултат на всички тези неща, тези 7 на брой, учениците стават все по и по тъпи, т.е. неинициативни, пасивни, с все по-намаляващи интереси, с все по-малко и по-малко лична отговорност, с все по-голяма и по-голяма зависимост от висшестоящите и с желание да се подчиняват на висшестоящите, което, за съжаление, води пък до едни други неща, не толкова позитивни, в техния живот по-нататък. Препоръчвам ви да се запознаете с книгата на Джон Гато, ако искате да получите един много критичен, в същото време реалистичен и точен поглед върху състоянието на държавното образование в момента, върху продукта, което това държавно образование създава, а именно продукта, това са учениците, които държавното образование изгражда и възпитава и учи. И аз нямам готова рецепта какво трябва да се направи в момента, за да се променят нещата. Конкретно Джон Гато предлага такова решение и според него решението, изходът е да се върнем назад към корените си и към образованието в семейството и към ученето от личен опит, а не за зубренето на едни и същи текстове, едни и същи неща, дати, факти, събития, които нищо не говорят на учениците, към стимулирането на креативността, на инициативността, на пробите и грешките, все неща, които толкова много липсват в съвременното държавно образование, а също така и в живота по принцип съвременния, и в фирмите, и в различни други области на живота. Хубава книга, чете се кратко, прощавайте бързо, тъй като не е голяма, тя е относително кратка, написана е под формата на различни есета по теми свързани с образованието и съм сигурен, че ще бъде от полза не само на учители, даже мисля се, че тази книга изобщо не е написана за учители, въпреки че е от учител, а за родители и за мислещи хора, които искат да знаят какво точно се случва в момента с образованието, с децата им или с внуците им. Стига да могат тези хора в един бъдещ момент да променят нещо, най-вероятно това ще бъде в полза на всички субекти на това образование и на обществото като цяло. Книгата е издадена у нас от издателство Исток-Запад. Една страхотна, кратка книжка. Ето толкова е дебела тя. От около 130-140 страници. Която може да ви отвори очите към много нови неща и да ви провокира да помислите за образованието по един съвсем, съвсем различен начин. Аз съм Тодор Христов от интернет книжарницата novavizia.net. В novavizia.net можете да откриете още много подобни книги, които да провокират вашето мислене от областта на менеджмента, бизнеса, професионалното и личностното развитие, както и, разбира се, да направите поръчка на книгата Затъпяване, скритата цел на държавното образование. Желая ви приятно четене! Това е книгата, а темата е същата. На времето имаше една приказка, уважаеми зрители, за казармата. Тя не беше толкова верна, колкото беше бомбастична, че казармата е онзи институт, в който влизаме различно умни и излизаме еднакво тъпи. Днес в такова нещо се е превърнало и то изключително точно казано. Може да се каже, че училищата са тези поприща, в които влизаме различно умни, а излизаме еднакво тъпи. Нека да не се засягат честните и истинските ни учители, но те представляват изключение, уви, в съвременната образователна система, не само на България. Главната цел е всичко да мине под едно ренде, всичко да мине под един знаменател. Еднакво тъпи.
Следователно правете си изводи. Аз, когато вдигнах девиза качествено ново образование, посвещение, хората трябва да се просвещават. Сега младите поколения забравиха какво е това книга, а това, което им се е електронната обработка чрез компютрите и чрез YouTube и Facebook, то е просто пократително. Не, че в YouTube няма много интересни видео неща. Има. Аз оттам черпа не един и два материали. Но младите поколения няма кой да ги води. Няма кой да ги учи. Ще ви дам един конкретен пример за това какво искам да кажа. 90-те години бях поканен в едно средно училище в жилищен квартал Люлин. Помолим една учителка да изнеса лекция пред два учебни класа от 10-ти клас, т.е. пред ученици от 10-ти клас. Темата тя я избра — извънземните цивилизации. Отидох, влезнах в училището, казаха ми, че на втория етаж ще се състои лекцията, но аз не се обадих на директорката, нито на учителката. Просто разбрах, че десетите класове са събрани в една зала. Влезнах вътре, вие си нямате представа какво видях. То беше фронтова линия, бойно поле. То беше ужас. И момчетата вече мъжаги. Най-интересното е да види човек мъжаги, т.е. зрели момчета, които приличат на олигофрени. Та то с какво ни се одраха по главата, по главите, какво ли не правиха вътре. Аз седех и направо бех зашеметен. По едно време най-големият бабаит се усети и ме гледа. Каза: чакайте, чакайте спокойно, тук има външен човек. И започна да пита: абе, ти да не си тоя дет, че ни говориш за извънземните. Викам: да, познал първия път. И викаше: почнеш ли да не говориш? Викам: ако ми дадете възможност, ще започна да ви говоря, дори ще ви показвам. Ето, телевизора е сложен, видеомагнетофон, тогава беха още VHS моделите. Лека по лека се омълчаха, започнах, но в един момент залата се утиши така, че бунха да бръннеше, ще се чуе. Минаха час, минаха два, тръгна да минава третия час и вратата леко и нежно се отваря. Вътре влиза директорката на училището и се шешна. Казва: а, ма вие сте още тука. Не се вдига никакъв шум. А този бабаите казва: директорки, ако обичаш, затвори вратата от външната страна. А пък тя засегната, аз съм външен човек, естествено, трябва да отреагира. Директор на училище е жената и му казва: я се дръж по-прилично ти. Започва педагогически, нали, пак от опорната точка, която е неправилна. Но този същия казва: виж кога ще ти кажа, директорки. А този човек, ако ми чете лекции тук и ми говори за тия работи, аз тук ще спа. Е, тук отпред ще се спа и няма да си ида дори вкъщи. Няма да се сета дори да ям. Но ако продължавате да ни учите с това, което ни учите, никога тук няма да има нито порядък, никакъв ред. Ето това искам да кажа. Уважаеми зрители, аз много мислих и другото, което е. Направи ми впечатление, което ме е правило впечатление още когато аз бях ученик, че най-бързо деградират най-будните, най-палавите, онези, които са изключително, както се казва, зрящи, но щом като няма нещо, което да ги заинтригува, което да им да ги насочва правилно, те естествено моментално ритат кросното. Ето така. Това нещо вече днес е достигнало такива граници. Минало е всякакви граници, между прочим. Тази вечер съм поканил отново академик Валентин Стамов. Вие знаете, този човек е изключителен. Аз много го уважавам. И затова му казвам: добре дошъл, господин Стамов, и ти благодаря, че уважи отново моята молба. Знам, че работиш в сферата на ограмотяването, в сферата на будене на обществото. Тази тема е много щекотлива. Тази тема буквално е изключително болна. Когато апелирах към българската общественост за създаване на качествено
различни от досегашните учебни програми, на качествено различно учебно заведение, не такива каквито са сега. Има много малък процент, много малък процент познания там. Но аз дигнах байрака за университет на бъдещето. И мисля, че ако успеем да построим университета на бъдещето, за което съм се наканил, ние имаме не само методики, ние имаме преподаватели и екипи, а освен това ще поканиме и чуждестранни учени, преподаватели, които са обещали да дойдат да четат лекции в университета на бъдещето. Господин Стамов, ако направим една аналогия с нашата образователна система и я проектираме върху европейската, а защо не и върху световната, какво може да се каже? Благодаря, добър вечер на всички, на вас, професор Стамов, на всички уважаеми зрители. Драго ми е, че в този ден на прошката, аз също ще помоля всички, които ме познават, и зрители, приятели и колеги, да си простиме, ако нещо сме сбъркали, и да си обещаем, че ще бъдем по-прецизни, по-добронамерени и че ще търсим истината помежду си. Благодаря за това, че ме поканихте, професор Стаменов. Тази тема винаги е вълнувала всеки от нас, защото ние се сблъскаме с това, че познанието днес, каквото би трябвало да бъде 21 век в България, за съжаление е притежание на много малко хора, истинското познание, но в много наши съвременни и ученици и студенти, знаете колко конкурса спечелиха, колко награди успяха да постигнат в международни съревнования, което показва, че имаме потенциал на нашите умове, който е изключителен. Но голямата маса от учащите се са подложени, за съжаление, на третиране от преподаватели, от система, която не търси нещо лошо. Тя се стреми към нещо добро. Но явно, че липса въображение и най-вече тази наша съвременна учебна система е стъпила на нещо, което се казва липса на традиция. Липса на осъществяване и продължаване във времето и в пространството на достиженията на нашата педагогическа наука и практика. Аз много пъти го говорих пред вас от началото на предишния век. На 20 век. Неслучайно, че ние сме имали традиция, сега е това ви казах, и ако си спомняте предишното предаване, казах, че българската образователна система от началото на 20 век до към 30-40 години е най-добрата образователна система на нашата планета. Призната в Штатите, призната в Европа, в много скандинавски страни, в Франция, в Германия, и в Италия, и в къде ли не, и особено в Съединените щати, когато техни педагози, техни учени са се запознали с нашата педагогическа система и образователната ни система, не веднъж са споменавали, че достиженията при тях се дължат именно опознавайки опита на нашата България от съответното време. Това е много странно и срамно, че днес ние сме изпуснали и изтървахме тези корени, тази традиция, която беше фантастична. След малко ще говоря за традициите в Лонската гимназия, които са до края на 44-та година. Да видите колко интересно има такъв приемственост, какъв преход от достиженията на нашата, така да се каже, школа от началото на веката до 40-те години. След което знаем, по време на социализма, друга идеологическа система, други принципи, други похвати за обучение. Знаете, тогава вече излишно да повтаряме каква беше нагласата младите да не знаят нищо за своето минало. И най-страшното, което се случи по време на този период на тоталитаризма, беше, че се прекъсна естествената приемственост между поколенията. Това беше най-страшната рана, най-страшният бич спрямо българския народ. Дядовците, бабите, родителите на съответните поколения и генерации не смееха да кажат на своите синове, дъщери и внучета какво е било преди 10-20 години, т.е. преди 9 септември. Не смееха да кажат какво те мислят, какво чувстват, защото момчето, детето и момичето ще предаде най-спонтанно, като не желая нищо лошо да направи, ще издаде тези принципи, мисли и спомени на своите родители, на своите баби и дядовци. И по този начин в училище, на други места, властите ще научат, че това семейство неблагонадежно поради това, че то държи на българското, а не на просъветското и не на тоталитарното. Именно това, че се прекъсна тая приемственост, това се отрази и на това, че в много български родове и фамилии имаше приемственост на занаяти, на професии,
на умения разни. Дори имаше потомствени лекари, потомствени адвокати, архитекти, учени, учители особено и така нататък. Това бяха цели поколения от родове, които така бяха усвоили дадена професия, че предавайки на децата и на своите внуци, тези млади хора, бяха стъпили на много високо ниво, на много висока основа, от която да развият своето въображение, своите способности. И така България до 9 септември 1944 година беше, както знаете, една от най-напредничивите, най-узелите, бих казал, в колко икономически показатели, колко социални показатели тя беше изпреварила страните от Средна Европа. Даже това го изтъкнахме и предишния път, че по време на войната стандарта в България беше най-висок, сравнен с останалите страни. Така че исках да кажа с това, че тази прекъсната приятелственост се оказа фатална за нашата нация. И днеска, както се казва, нашите деца, нашите внуци и последователи са като дърво без корен, защото и днешните родители все порядко се сещат да покажат на своите деца, в тяхния род, в тяхното семейство, в тяхната фамилия, какви са били достиженията в професиите, за които казах, какви са възможностите да си спомниме това, което е било дългогодишен опит, който не може да се натрупа така лесно сега. Именно тази приемственост прекъсната днес е фатална за нас. Сега, кое е страшното, че в нашето съвременно поколение при наличната учебна система и нашата образователна система, фактът е, че днес младите хора ползват до 800 думи в своите контакти, в писането на съчинения, на кандидат студентски работи и така нататък, до 1000 думи най-много да стигнат. Нашите писатели, за които сега тръбим, че имат големи награди на европейски, на световни форуми и така нататък, дайте да им почетеме произведенията и да един компютър, колко му лесно има такава програма, да видим колко думи използват. Ще се хванете за главата, която ще видите, че да не казвам сега имена, нашите най-плодовите, най-популярни писатели стигат до 3-4 хиляди думи. А български език има над 450 хиляди думи. Представете си за какво говорим. Да не говорим за журналистиката, в нашите таблоиди, във всичките ни вестници и така нататък, се ползват до 1000 думи. Това е страшно, това е срамно, това е просто е обидно. Нека да видим нашите вестници, нашите издания, нашите, така се каже, публикации от преди 9 септември, ще видите разликата в езика, в културата и така нататък. Искам да кажа, че ето, например, това, което многократно споделихме с вас, имахме няколко предавания. В едно от тях аз говорих за магдутската школа. Исках да кажа на нашите зрители, че това, което споменах в предишните предавания, че беше фрапантото, че в тази магдутска школа, която е просъществувала към 900 години, от 400 до 1360 някъде, едно от основните неща, които са били обучавани в тази школа, полководци, астрономи, историци, философи, езотерици, граматици, хората, които са били ни водещи, така учени в своето време, всички са били обучавани задължително в най-важните предмети. Риторика, естетика, философия, история, за да познават миналото, да знаят какво е настоящето. И най-странното, което е много така любопитно, че музиката е била най-основният предмет. Независимо какво учиш, музикално ти трябва да си един така много образован, много можещ човек. И част някои от професорите са карали своите студенти, когато искат да защитат някаква своя домашна работа, курсова работа, да я подготвят така, че в аудитория на една амфитеатрална зала с страхотна акустика, в тази зала те да защитат своята тема пред 250 преподаватели, студенти и така нататък. И тези всичките, които са в тази зала, са като опоненти на този, който студент ще защити своята работа. За да защити, той трябва да излезе с аргументи, с доводи, но с една риторика, с една, би казал, чар, ако щете, с едно внушение спрямо тази аудитория, за да им докаже, че си прав, че ти имаш основание. А това става, дали, като имаш такива опоненти, много трудно. И именно тогава такива хора, които са учили полководство като военни, такива, които са ставали философи, учители, преподаватели, са получавали изключителното майсторство на риторика с един убедителен език, с едно изкуството на говора, с, така се каже, възможността да се аргументираш с такива оригинални доводи,
такова въображение да вложиш в своето слово, че, както казвате преди малко, аудиторията да се захласне, военните да слушат своя полководец, студентите да слушат своите преподаватели и всеки от тях да бъде един потенциален учен, който да обещава останалите в своето откритие. Това е от Магнуската школа. А интересното е, че в нашата така практика, в времето 19-20 година, за което говорихме, по време на правителството на Земеделския съюз и след това, разбира се, това се продължава, в нашата страна, в България, се получават много интересни традиции в образованието. Част от тези традиции на Магнуската школа, като че ли са били осъзнати и са приложени в нашата практика. Например, в нашите училища, в Лонската гимназия, тя е била много прословута като ковачница на педагогически кадри. Не е било случайно това, защото в тази гимназия нашите учители тогава са намирали страшен опит или пример в лицето на учители, които имали в това време много голяма така в общата култура. Те са били хора, завършили в Франция, Италия, в Виена, в Германия, в Англия, къде ли не, но всички те са се въдали в своето отечество, за да предадат своето познание, своето опитност на своите сънародници. И именно с тази богата широка култура, тези, така се каже, преподаватели са импулсирали нашите учители тогава също да изучават не както сега, а много перфектно, много истински езици и поне 3-4 западни така, езика, даже от балканските езици е необходимо да знаят, за да могат да бъдат така равнопоставени в общуването с чужденци и с, разбира се, представители на нашите тук съседи. И това е било едно от най-големите предимства на българските учители. И при преподаватели в университетите, че те всички до един са знали поне 2-3 западни езика перфектно, не както днес. Колкото са срещни, че да си помогнеш в интернет там да напишеш нещо. Това са глупости. Тези хора знаеха перфектно 2-3 западни езика. Всички те наистина се умяха да предадат тази, би казал, европейска култура и на своите ученици. В нашата тогава Лонска гимназия, но не само в нея, в тези времена, нали казах от началото на до 40-те години, се създава изключителен респект спрямо учителя, спрямо преподавателя в университета. Тези учители и тези преподаватели задължително са се обличали по един естетски начин. Държали се с едно така чувство за аристократизъм, но не, разбира се, облъскващо и театрално, а спонтанно, много естествено, много би казал човешки. Но с такава естетика, с такова отношение, което да възпитава в младите, същото желание да се явят в училище, облечени, чисти, спретнати, с една хубаво чувство към останалите. За това нещо, разбира се, са допринасяли и материалния статус на съответните наши преподаватели. Тяхното заплащане било съвсем задоволително. И което най-интересното, че до такава степен ролята на учителя и преподавателя е била високо поставена, че много хора разказват като легенда случай, когато един окръжен началник, военен, мисля полковник или генерал ще да е бил, отива в училището там, където синът му е направил някаква беля и той пробова учителката, която е свидетелка на този случай, да прости на този ученик. Тя каза обаче, не господине, вашият син направи непостима грешка и той трябва да бъде така санкциониран, че да се помни за цял живот и да не допуска следващото такова нещо. Но за да не се изложи като род и като фамилия този генерал, той пада на колене пред учителката. На колене пада. И я моли най-съцездирателно да прости, защото ако случай се разчуе в града, там в местната общественост, това за него ще е позор, страшен. И учителката не се е влязла в положението на човека, защото той е коленич, той е се унижил. И разбира се, тя го помолила да не прави такива жестове. И от този пример искам да кажа колко е било важна личността на учителя, колко пред тази личност всички възможни други професии са полагали коляно, защото са знали, че това е учителя, това е човекът, от който зависи съдбата на неговите деца, на следващите поколения и че отношението между учители, преподаватели и обществото ще е да е такова, че обществото да покаже на учителя, преподавателя колко е важен, а той пък преподавателя да покаже колко е пълноценен, обучавайки така своите ученици, че всички, така възможно повече от тях,
да станат известни хора и да бъдат хора с едно самочувствие, че случаи точно в това училище, точно при тези преподаватели и че носят с гордост това име на гимназията, на техникума и на учебното заведение като университет. Много интересно това, че в нашата учебна система в това време, началото на миналия век, както знаете, се въвежда така нареченото оценка, това го споменах и в предишното ни предаване, оценка според това дали ученик или студент е способен да има собствено мнение, да има собствен възглед и поглед върху предмета, който той има да се учи и най-вече така да се направи, че той да защити теза различна от тази в учебника и от това, което учителят в момента е изнесъл. Не това да е само цел да противоречиш на преподавателя, не. Но просто до такава степен да имаш собствено мнение, че да търсиш откривателство, да търсиш нещо, което може би и учителите, и учениците не са забелязали в разглеждането литературен въпрос, исторически, научен и така нататък. Много интересен начин на обучение е било тогава това, че на учениците им се давало възможност на тези, които са в високите класове, в преседмицата или през месеца няколко пъти да се явяват в ролята на учители на тези, които са в по-ниските класове. По този начин тези деца, които се наемат да бъдат учители, подготвят съответните уроци по специален начин. Те са съвета със своите преподаватели, как е най-добре да се представят. Получават и не свой си опит. И когато те започват да обучават тези ниски класове, нали, в съответния предмет, тези деца, тези ученици разбират какъв е труда на учителя, как трябва да се държиш спрямо учителя, за да може той да ти бъде пълноценен преподавател, как трябва да има себеуважение между учители и между ученици. И тогава в нашите училища и в нашите класове учителите са говорили на учениците на вие с едно като така взаимно уважение, един респект, който това отношение се е чувствало в последствие в развитието на тези ученици. И така да бъдеш млад учител, т.е. ученик от там учител, това е било страхотна практика. И по този начин по-малките ученици с удоволствие, с любопитство са слушали тези по-големите, как им преподават интересни неща. Тези, които преподават учениците, като са близко до възрастта на тези, които им преподават, намират този език, намират тези подходи, че тези малките да разберат какво искаш да им кажеш. И по този начин тази приемственост на познание от човек близък до твоето поколение е респектирал както младите, тези по-малките. И те също са искали да получат правото, като пораснат още един-два класа и те да преподават. И така се получило, че много голямо стръв имало тогава към учителската професия. Вие, ако си спомните, ние нямаме наш писател, учен или какъвто щете интелектуалец, който да не е минал през учителска професия за няколко, да кажем, години в нашето общество. Почти няма такъв. Всичките с достоинство са изпитвали тази радост да преподават известно време на ученици, на студенти и т.н. Тази практика ние загубихме. Защо ми? Защото ние прилагаме. Колко не само не, господин Стан. Да. Загубиха всички европейски водещи нации, защото целенасочено се върви срещу духовността на човека. И целенасочено защо искам се унищожава да не забравя една мисъл много важна пак за тази Ломска гимназия, но не само в нея. Това е било и в останалите гимназии и техникуми в страната. Да. Всяко училище, в случай дадат пример с Ломската гимназия, си има задължително духов оркестър. О, да. Квартет или квинтет, там с штрайк, с цигулки, там някаква такъв състав оркестров. Има ли се задължително кръжок по рисуване, по драматургия, по драм състав, нали, правят пиески, играят пиески. Какви ли не още за момичетата курсове, както знаеш, за шивашки там, умение да бродират. Това продължи като традиция по времето на социализъм. Да, го имаше в известен смисъл, но не чак така, както беше тогава, в предишните години. И аз, например, имаше в София една 3-4 гимназия, която се опита да възстанови на Ломската гимназия традициите. За 3-4 години в нея учиха много наши известни сега личности в областта на културата, на науката, на спорта, на където кажеш, и на политиката даже. В тази гимназия имаше много интересна традиция. Точно тези неща бяха приложени, да има кръжоци, да има така естетика да се изучава изобщо. И поради това, че гимназията имаше много така будни неща, в нея станаха някакви си като така малко дисидентски, бих казал, прояви и я закриха.
Закрика 68 година, на 66-та година, мисля, че беше, да. 66-та година я закриха. Тя имаше най-образцовите преподаватели, т.е. част от преподавателите бяха от университетите. И това беше най-хубавата практика. Те затова закриха. Имаше и конкретен случай, който им се съмняваме, че това е причината, за да антифашисти там се намесиха, но това е друга тема. Важното е... Апогея на демокрацията, да. се посегна даже, на най-ценните завоевания на нашия народ. Даже това се случи, между прочим, много интересно като факт, това малко хора си спомнят от нашето поколение. До тази 3-4 гимназия тя се намираше на улица Шишман и до булевард днешния Васил Левски. Срещу паметника на съветската армия, който е днес, там имаше една зоологическа градина. Това беше нашата градина. Пространството между паметника на съветската армия и между зоологическата градина, от тази гимназия, учениците го нарекаха Магарешкия рай. Това беше едно интересно пространство, недостъпно за полицията и за провокативните тогава властови сили, защото учениците го заградеха с едни скамейки. И започнаха в междучасите и нощно време след училище там да се събират с китарите, да пеем Beatles, Stones, първите тогавашни най-известните групи, да ги интерпретираме, новите им произведения, новите им изпълнения, да ги освояваме, да ги пееме и така нататък. Но как беше решен въпросът с това, че не смееха да влязат полицаи, милиционери и там други шпиони? Имаше в нашите класове деца на няколко известни тогава партийни деятели. И едното момче, баща му беше тогава шеф на нашата охрана на отечеството. И той някакси убеди баща си, че там наистина има такива свободомислищи действия, но не е хубаво да се прекъсват с разни вливане на полицаите, защото може да стане заяждане, побоища, да станат нещо, което не е красиво. И даже много възрастни хора, които бяха към 50-60 годишни, които в градината, в Борисовата, ако искаха да се целуват, щеха да ги хванат тези дежурните, знаеш, има такива отрядници, които сновяха в тези градини по това време. И пазачи, както им казахме. И ако те хванат, веднага отиваш на Отечествения фронт да даваш обяснение, защо си имал приятелка, с която някъде се те хвана. И така, и даже тези възрастни хора тогава за нас, им давахме плацдарм вътре в тези, зад скамейките, между, имаше далека им пространства, където да се целуват един-два пъти и след това да спокойно да се разотидат. Та ги охранявахме в такъв момент даже. Но това беше едно пространство на свободата, на обмяната на информация, какво става по света, на свиренето на тези известни групи тогава, на техния репертуар. И без никакви обаче наркотици тогава това нещо още въобще го нямаше в нашата практика. И тези два пространства така се изчезна, след като ни изчезнахме от това училище. Но интересното, че до ден днешен много от нещата, които тогава споделяха младите хора като възгледи, те после се появиха в европейските свободолюбиви движения и от други места, което показа, че сме изпреварили малко някои даже от западните така млади хора, от сърдитите млади хора, както се казваше в Англия, в нашите Магарешки рай. За него ще напише специална статия. Иска да с това да довърша нашата тема, че в нашата практика в България ние трябва да възстановим някои от тези наистина традиции на образованието, за които споменах отпреди. Основната цел на университета, на бъдещето е това. И най-вече мястото на учителя и на преподавателя, като уважаван човек, абсолютно, с достатъчно заплащане, с достатъчно внимание към него и да не бъдат всички преподаватели подвластни на решението на всеки директор, кой когато си иска да те размества, да те премества, да те наказва, да те санкционира. Някакси на тези наши преподаватели, като че ли като държавни служители, трябва да имат мястото, да бъдат непокътнати известен период, да могат да спокойно да излагат своите възможности, своите практики, своите постижения. Защото, знаеш, това в колко филми съвремени се показа учители с по-съвременно мислене, с по-нетрадиционни подходи в обучението, обикновено от зависи или от други причини бяха третирани като нали, неподходящи в дадена система. От завис им създаваха проблеми и така нататък. Искам... Ето защо това е позицията на учителя. Искам да кажа и пред уважаемите зрители, че университета на бъдещето в България е замислен преподавателите да нямат нищо общо като зависимост от държавните структури и институции.
Защото там, където е посегнала ръката на държавата, на институцията, забележете, всичко е повредено. И повредата, това е мека дума, между другото. Всичко е унищожено. Аз не мога да си представя как съвременните държавни служители, представителите на институциите, те само да надушат нещо ценно, оле-ле мале, само да надушат личност, оле-ле мале, тежко и горко на тая личност. Не случайно бащата на западната идеология Алан Дълес тогава, след войната, директор на ЦРУ, той извади постановката Алан Дълес в Харвардския проект. И я натресе на света или чрез глобалната мафия, те я въдвориха. Да. След това заседанията и въобще тайните срещи на сионските мъдреци, протоколите на сионските мъдреци, ако можете, намерете ги, има ги и на български язик, уважаеми зрители, ще видите, че там точка по точка, мотамо, е спазена картинката за масово дебелясване населението на цялата планета. На тази планета не и трябват умни, мъдри, способни, даровити. Точно обратното. Но работата е там, че все повече и повече от пострадалите или от страдащите, т.е. масата, населението вече се събужда. Вече се събужда. И още нещо много важно го се става. В Русия, в сегашна Русия, е правена статистика. Значи, задачи, които са давани на кандидат студентски изпити в 1903 година. Точно това време, когато имаме апогей или по-точно експоненциално духовно нарастване. 97% успяващи. Т.е. задачите са решени от 97% от кандидатите. Същите тия задачи ги дадоха сега. Мисля, че беше миналата или по-миналата година. Само 3% са успяли да решат задачата. И тогава на руската наука и направило впечатление, че младите поколения просто не фелат. Те просто не са адекватни с динамиката на процесите. И знаеш ли какво се доказва? Че в момента фактора затъпяване се дължи, или оглупяване, се дължи на един жесток факт. Открите вируса на затъпяване. Целенасочено в информационната матрица на планетата са набити вируси на затъпяването. Точно така, както се разболява биологичния организъм, така може да бъде разболят и духовния организъм, душевния организъм. Значи, някои много добре си вършат работа. И нещата отидоха още по-нагоре. Сега ще ти... Да, има интересен факт, който да те подкрепя. Да, може би сте го си го чел. Това го беше публикувано преди известно време. Много интересен факт. Оказва се, че най-възможните, най-способните, би казал, подходящите да бъдат ръководители или по-точно водещи на космическите кораби, които са в Штатите, в Съветски и в Съюз някога и сега в Русия, се оказва, че са момчета, или, т.е. мъже, които имат еднакъв происход. Какъв смисъл? Че това са били като деца произлезли от най-затънтените краища на Щатите и на Русия. До тук беше. От най-затънтените краища. И какво се оказва? Че тези деца, тези момчета, когато са се обучавали по някакъв начин в своето училище и после са напредвали, когато са стигали в областен град някъде там или нещо от този род да се учат в подходящо учебно заведение, те са виждали колко са назад съдени с тези, които са от местното население. Хора са живяли в цивилизация, с електроника, разполагащи си информация. Те от затънтени края идват просто като невежи, така да се каже. И за да наваксат това, което другите могат, тези деца има от крайните области на тези държави, с голяма амбиция. С голяма амбиция да стигнат и да надминат своите другарчета, са започва и повече да четат, да се интересуват, да наваксват. И в един момент толкова се засилват като желание за прогрес, за познание, за култура, че изпребават останалите. И се оказва, че
като командири на космическите кораби, т.е. с най-голяма рефлексия, познания, способности, а и физически са здрави, защото те са расли след природата. У нас беше също. Те са расли след природата и затова са толкова здрави. И именно за ръководители на космическите полети са били избрани такива именно деца, такива хора, които са били с такова детство. А най-интересното и друго за нашето съвремие, за което споменахме, че духовността, за която ние всеки ден пледираме, наистина трябва да бъде съчетание много хармонично в обучението на нашите млади хора. Защото, ще дам пример, имах преди много-много години среща многократно на мои приятели поляци с мои приятелчето, които са българи. Когато се срещахме в различни компании с различни хора, поляците веднага правиха впечатление на момчета с една много голяма култура. С голямата... Вие знаеш, те са много вярващи. Те са католици, да, много вярващи. С страхотна обща култура, с страхотно поведение, с протокол на поведение, на кавалестване, на чувство за разговор. Той може да води разговор, той може да създава настроение, да кавалества. И моите приятелчета, българчета, които бяха там на моята възраст, по-големи по-така, някак си бледнееха в сравнение с тези поляци като възпитани, като начин да общуваш, да кавалестваш, да водиш разговор, да водиш, така да забавляваш дамите или хората. Това какво означава, че наистина духовното възпитание, духовната култура са страшно важни в нашето време. И това, което говорим за вероучението в нашите училища, този въпрос не трябва да повече да се тълкува. Естествено, че трябва да има подходящи хора, които да обучават в училищата, нали, нашите млади наследници, но въпросът е в това, че наистина духовността, това е една голяма, бих казал, едно голямо постижение на човешкия дух, да има това богатство на чувството за смирение, на чувството за отговорност, на чувството за съобразяване с това какво бива и какво не бива. И когато такива деца се обучават по този начин, няма да имаме тези трагични случаи, знаеш го най-нови, дето деца се биеха, едно момченце удари своето другарче в училище, това малкото момиченце, което почина. Защо е това? Защото момчето просто не съобразява, че няма право да рита в коремчето това свое другарче. Как ще го направиш това, ако ти си малко по-си изразил в семейство с една духовност? И само с това да завършваме, че ако, примерно, един ученик е пял в хор в една църква, това момче или това момиче, което пяло в църковия хор, това остава в него завинаги като чувство за принадлежност към нещо свише, към нещо истинско, към нещо красиво. И това дете много ще се отличава от останалите, които не са пяли в такъв хор. Тоест, един елементарен пример дава с това колко е важно да имаме тази духовна състоятелност чрез нашето нариста на духовна култура, християнска, и най-вече да има кой в училища, в университети, в семейството да провокира децата да получат това богатство, което ни принадлежи. Да. В този контекст на мисли, уважаеми приятели, мога да допълна, преди да включим вас, зрителите, в диалогов режим с нас, още нещо, което е много важно. Констатацията е категорична и тя е направена от сериозни институти по света. Цялата цивилизация днес деградира. Човечеството духовно се изражда. Ние имаме няколко основни глобални проблеми, които не са свързани с екология или с енергетика, а са свързани с състоянието на човечеството. Ние и на първо място това е духовната деградация на човечеството и другото – глобалната мафиотизация на цивилизацията. Днес тази цивилизация представлява буклук, защото тя допусна най-страшното. Тя допусна най-грубия, най-примитивния фактор да я управлява. Ето вижте и в България. Многоръбести типове с глави като дялани с дебелата, голямата тесла. Значи тази цивилизация може да гушне букета, защото снайперът е вдигнат. Не може една Атлантида, една Хипербурея и една Лемурия, които са били на немислими висоти над тази деградираща цивилизация, да са били унищожени. Дали са от природни космически фактори, то пак е унищожаване. Но тази цивилизация е дигнат мерника. Слава Богу, че пазителите ни пак са взели една непоносима за тях, т.е.
От моя гледна точка си е направо непоносима мисия да ни спасяват. Има ли смисъл да се спасява нещо, което е неспасяемо? Те казват да, има. Значи в контекста на нещата, спрямо от другите цивилизации, тази цивилизация е живзян и заради това ние можем, ако не получим кредит от духовно извисените, защото в момента има космически трансфер на духове, на планетата Земя все повече и повече прави впечатление, че идват невероятно способни, се раждат невероятно способни деца, които без нищо да са учили, моментално сядат и правят нещата. Моментално ги изглобяват. Аз констатирах, че тези деца, които ние наричаме индиго, кристални, извезни, не са от тази планета. Това са същества от много виш порядък. На тях се надявам. Имате думата, уважаеми зрители, включвайте се да задавате въпроси. Темата може да се струва много така тривиална на много от вас, но тя е много съществена. Аз мога да кажа, че тя е най-съществената. Ето ви телефоните, включвайте се. Имам ли зрител? Ало? Заповядайте. Добър вечер. Професор. Добър вечер. Звучите ми младежки. Привет, моля. Звучите ми младежки, сигурно сте младши. Не, аз на всички така звуча. Това просто е един характерен глас. Това няма значение. Мисля, моето мнение лично е, че глобалната мафия, рептилиите, световното правителство нямат нужда от духовно извесени хора. Това е най-големият им враг. Способността да мислиш, да разсъждаваш, да оценяш. И вие сте прав според мен, когато говорите за една световна деградация, която умишлено се насажда. И все пак има искрици на духовност. Аз бях поразена, много приятно бях изненадана от млада майка с три дечица, която обясняваше на 6 годишния си син, че ние всички сме свързани. Земята, растенията, животните, камъните. Никой не бива да бъде обиждан, че ние сме едно цяло и трябва да се пазим. И наблюдавах следния случай. Момченцето отиде до едно по-голямо дете и каза: батко, не хвърляй книги, защото обижда земята. Отговора беше: разкарай се от тука, защото ще набия. И аз попитах майката: няма ли да бъде много трудно на тези деца? Очевидно това са новите деца. И тя каза: да, трудно ще им бъде в живота. Но знаете ли, госпожо, когато си лягат да спят, аз ги приспивам с една и им казвам една моя измислена от сърцето ми. От сърцето ми създадена молитва за мир, за спокойствие, за любов и цяла нощ спят спокойно. Искам да кажа, че аз лично никак не харесвам този кастови подход. Значи, лекари, които семейство е било лекари, синовете и дъщерите са лекари. Аз съм винаги на това становище, че всеки мислещ човек трябва да има шанс. Че на него трябва да му бъде даден шанс и трябва да бъде подтигнат към духовност. Но това ще бъде много трудно. И сега ми се струва, че никой от нас не може да стои по средата. Сега е време разделно. Или ще воюваш, т.е. воюваш не е най-точният израз, или ще застанеш на страната на доброто, или машинално, дори когато не го съзнаваш, ти вече се застанал на страната на злото. Приятна вечер. Много ви благодаря. Виждате едно изключително изказване. Следва зрител. Заповядайте, господине. Професор Ценов. Заповядайте. Един такъв въпрос. Давайте. Преди 3-4 предавания предадохте интересни информации за житните кръгове. Да. Във връзка с днешната тема ви предлагам тези житни кръгове да ги дадете на българските ускари, на Митев и на Карах Йотов и Карай Хениол Беха. Те какви са тези? Да ги издигнат в пространството, т.е. от плоскостни да ги направят обеми. Дали пък ще успеят? И да ги дадете да ги учат децата в първи клас. Да, да ги дадете на българските деца. Не такива като мен, професор съм и аз. Не такива като мен и като колегата ви, на първи клас децата, дори по-малки.
по тях ще излезат Нобеловите лауреати. Трябва да знаете, че има една така наречената интуитивна трансвръзка. Самите кръгове или пиктограми прехвърлят информацията автоматично на масиви и всяка една по-будна човешка същност или по-зряла, или по-извисена, дешифрира веднага. Аз съм забелязвал деца, които имат невероятна способност да четат информационни полета. Казвам деца. И от тук натам съдете, че пиктограмите и всички тези знаци, които ни се дават, са с конкретна цел. А има и още нещо. Това е една голяма надежда за нас, хората от петата раса, че космическите сили, както казвам аз, няма да си оставят конете в калта. Информационната матрица на планетата се препрограмира и цялото информационно пространство вече започва да ни учи. Всичко онова, което наричахме Акаша или цялата информационна мегасфера на майката планета, в момента прави всички възможни ходове, за да може информацията да се чете вече директно. Това, което са могли да правят предишните представители на цивилизациите. Продължаваме с вас, уважаеми зрители. Слушам следва зрител. Имам ли следва зрител? Ало, здравейте! Здравейте! Слушам. Кажете нещо за този тибетския монах от руски происход, който седи там от дълги години и фактически си не е умрял напълно. Той не е само той. Също така за потъналия континент в Индийския океан, от който са произлезли древните българи и са се преселили в тибетски Индукуш, Тян-Шан там с връх Тангра и така нататък. 7010 метра Тангра, откъдето взимаме името на божеството ни преди. Благодаря. И аз ви благодаря. Може и така да е. Може да имаме корен от... Но тъй като всичко е взаимосвързано, не само на тази планета и в целия космос, защо пък не. Следва зрител, имам още 3-4 минути. Заповядайте. Една минута. Добре, една. Добре, щом е една минута, отивам към заключение на това предаване. Аз ви казвам определено, уважаеми зрители, че все повече и повече хора от България, българи, надигат глас за качествено ново образователна система. Щом като това е така, значи не има на какво да се опрем. И тъй като екипите са готови за университета на бъдещето, готова е и схемата на преподаване, аз смятам, че след като имаме и такива висши помощници, толкова могъщи, няма начин да не успеем. Поискай и ще ти се даде, похлопай и ще ти се отвори. Ние искаме и те ще ни го дадат. Благодаря ви и за тази вечерното предаване, че ме изтърпяхте. Аз знам, че темите винаги са интересни. Следващия път също ще има интересна тема. Пожелавам ви приятна седмица. До следващата неделя ние ще се видим с нова тема. Благодаря.